апостола може да бъде някой, който извършва мисия, но също така апостол е и човек, който възлага мисии и изпраща други дарове от тялото Христово да извършват тези мисии. Апостолът като основоположник на вярата и стълб във вярата, той е този, който ръководи, и божественото ръководство и власт са върху него. Пратеник. Колкото за Тит, казва апостол Павел, той е мой другар и съработник между вас, а колкото за нашите братя, те са пратеници на църквите. Те са слава на Христос. Друго място, където може да прочетем за думата пратеник, е в Евангелието на Йоан, 13 глава, 16 стих. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го е изпратил. Тук разбирането ни за пратеник трябва да бъде за човек, който има същия статут на онзи, който го е изпратил. Пратеника има от онзи, който го е изпратил, същата власт, същия авторитет и същата сила. На друго място думата пратеник е в Филипяни, 2 глава, 23 стих. Затова и се надявам да го изпратя при вас, щом разбера какво ще стане с мен. Затова святи братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, който ние изповядваме, Исус. Именно този първосвещеник, и тук в моята Библия апостола е с главна буква А, именно той изпраща всеки, който има апостолско призвание и е определен за апостолския офис от него. Той го изпраща със същата власт и същия статут, какъвто имаше Исус Христос на първосвещеник. Пратеника и този, който го изпраща, са едно. И отношението на хората към пратеника е същото отношение, което е към този, който го изпраща. Тоест, каквото отношение покажеме към изпратения, това отношение е същото, което ние показваме на онзи, който го е изпратил. В Стария Завет също се използва думата пратеник. В Трето царе, 14 глава, 6 стих. Цялата 14 глава се разказва за Божието наказание, за нечестието на Еровоам и неговия дом. Но точно в този стих 6 виждаме думата пратеник. И така, когато
Ахия чу стъпките на краката й, като влизаше през вратата, каза: «Влез, Еровоамова жено! Защо се преструваш на друга? Аз съм пратен. Пратен. При тебе са тежки известия». Така. Трябва да внимаваме какво ни е отношението към пратеника, защото по този начин Бог открива много неща, които са в сърцето ни, и не конкретно към човека, който виждаме, но към онзи, който го е изпратил. Едно друго обяснение, което много харесвам на думата апостол, това е адвокат, политик, пощальон, агностик. Каква е функцията на адвоката? Да защитава, да оборва, да уневини, да изяви истините пред обвинителя. Този, който защитава, този, който е на страната на онзи, който е обвиняем. По същия начин политик. Политика има определена цел, определена функция, задача, която трябва да извърши. Той действа в ниво на власт, в което ниво на власт му е даден определен мандат. И в този мандат той трябва да изпълни определени задачи. Пощальонът, какво е неговото предназначение? Да даде известията, писмата, да достави пощата. Той е този, който обикаля, и на всяка една врата той пуска посланията, пуска писмата, които получателят трябва да получи от подателя. Замислете се, че разбирането ни върху думата апостол, апо, което на гръцки е от, и стелос, до, има много по-голямо значение, отколкото възприемането, че апостол означава просто мисионер, някой, който църквата изпраща, някой, който е под властта на пастора. Това е абсолютно религиозно и това е абсолютно омаловажаващо, подценяващо смисъла и функцията на апостола. Нека наистина Бог да открие, да даде откровение за разбирането ни, защото апостол и пророк, казва словото в Ефесяни, те са стълбовете на църквата. Господи, дай пълно откровение, Боже. Изтръгвай религиозно мислене. Събарай религиозни структури. Разрушавай легализъм в умовете на всеки един, който е разбирал до този момент по неправилен начин функцията на апостола. Изкорени, Господи, всеки един корен на религия, който е посят, независимо по какъв начин, дай откровението, Татко Святи, за да живееме в Твоята пълнота, да живееме в Твоята истина. Нека да не се примиряваме с една част от истината, нито с половината, но с пълнотата на благодата, пълнотата на истината, която Ти имаш за нас.
Благодарим ти, че откриваш. Какво означава функцията на апостол? Нещо толкова съществено и толкова важно за тялото Христово в нашето съвремие, тъй като апостолския офис липсва и ние сме в криза. Тялото Христово е в криза за апостоли. Балансът е нарушен и повечето в тялото Христово се наричат пастори и това са едно болшинство към 80%. Но Господи, мнозина от тях не са пастори, но призванията им са да бъдат апостоли, да бъдат пророци. И ти, Господи, можеш да го направиш, да ги освободиш от примката на религията и да ги поставиш в позицията и на мястото, на което ти си определил за тях да бъдат и да функционират, за да може тялото Христово да не бъде повече инвалид, да не бъде блъскано от различни ветрове на учения, но да бъде установено твоето здраво учение, Господи, което е петкратно и идва от петкратното, твоето здраво учение, Господи, и откровение. Какво представлява апостолския дар? Благодарим ти за апостоли, които ти издигаш. Благодарим ти за апостоли, които ти отсяваш от онези, които са пастори. Благодарим ти за преход, който ти правиш, Господи. От пасторско към апостолско. От учителско към апостолско. От пророческо към апостолско. Благодарим ти за тия преходи, които правиш. Издигай, святи души, твоите апостоли. Нека нито един, който чуе призива и повика от тебе, нека нито един да не откаже, нека нито един, Господи, да не се намери в религия. Разчупи религиозното смирение, Господи. Онова религиозно смирение, което казва: аз няма нужда да се наричам с тази титла, защото апостол не е титла. Апостол не е титла. Това е дар, това е функция от тебе. Ти, Господи, не раздаваш титли. Ти раздаваш функции. Ти не раздаваш, Господи, титли, с които някой да диктува живота ни, но ти издигаш слуги. Благодарим ти за всеки един слуга, Господи. Апостол, благодарим ти, че освобождаваш от религиозно смирение. Халелуя! За да може истинските имена на функциите, които ти си дал, да могат не само да съществуват, но да говориме за тях. Зад истинското име стои и човекът. Зад функцията стоиш ти, Господи, а не човекът. Ние не сме за прозвището, не сме за титлата, но сме за Тебе, Господи. И Ти благодариме, че Ти променяш времената, че Ти променяш сезоните и Ти няма да оставиш Твоите деца в неведение, няма да оставиш Твоите деца в религия, но онези, които са ревностни и онези, които считат, че досегашните познания са нищо и се протегнат към новото вино, за да бъдат нови мехове, те са Твоите избрани, Господи, които ще поведат съживлението, глобалното последно съживление, което идва. Ти ни подготвяш за него, ти си треньора, ти тренираш всеки един и ние ти благодариме. Отдавам ти цялата слава, Господи, за това, че възстановяваш апостолския дар и апостолския офис в тялото Христово на изток, на запад, на север и на юг. Амин. Друго религиозно схващане е, че
апостоли не съществуват. Били са само 12 и те са останали там за тази епоха и за онова време. Но това не е така, защото Бог е същия вчера, днес и завинаги. И ако в ранната църква е имало 12 апостоли, този дар продължава да се развива и този дар продължава да се разпространява напред в поколенията. Навсякъде на запад, в западните държави, може да срещнете обяви от църквите. Търсиме да назначиме пастор, свободно работно място за пастор. Но никъде няма да видите обява: търсиме апостол. Защо ли е така? Ако това предаване и приемство не съществуваха и бяха прекъснати, тогава вече имаме основание да мислим, че апостолския дар, апостолския офис и функция са останали там някъде в миналото, в ранните векове, в първата църква. Но ние виждаме, че в природата на Бог е Той да предава. И Бог предава манти, помазания и дарби от едно поколение на друго. Той издига духовни майки и бащи, които да предадат на своите духовни деца това, което Бог им е дал като служение, като мисия, като функция. Така че апостолския дар, той не е останал някъде в миналото. Той съществува и сега. Апостоли съществуват и сега. Бог иска ние да предаваме на следващите поколения. Бог иска да сваля мантии чрез нас върху нашите духовни деца.